И здравейте потребители, YouTube, аз съм CryptoBG и днес ще направя една томбола в EnderCode и нека да разгледаме. Ето тя се състои от две джамбостки, две фаерки, две спидки, две стренчки, една резистанс, 9 instant health, 4 стака obsidian, 26 spawn wolf, 2 стака TNT, 4 стака пържоли, 4 cave spider спаунера, 12 diamond блока, 12 iron блока, 20 golden apple key, 2 меча, един е fire 2 sharp 5, другия е fire 2 sharp 4, 2 лега, един full set и да, това беше томбата. За да се запишете, пишете запис тире и никъде в играта BG. Първо, второ, трето, така, четвърто, и ето, първо запис и никъде в играта, второ абонирайте се, трето харесайте клипа и четвърто поставете скапи за връзка. И това беше всичко, надявам се да ви е харесала томболата и до скоро!